Здравейте, казвам се Кочо Димитров. На 40 години съм и живея и съм израснал в квартал Столипиново, град Пловдив. От ромски произход съм. Работя като социален работник в Център за обществена подкрепа към Фондация за регионално развитие Рома Пловдив. Също съм и секретар на Народно читалище Димитър Пешев. Студент съм четвърти курс в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Редовна форма на обучение. Като миналия месец ми беше държавната практика като стажант учител в арменското училище Виктория и Крикор Тютюнджиян. Като и текущата ми практика беше в същото училище. Обучението ми се финансира от Тръст за социална алтернатива по проект Млади ромски педагози, който се ръководи от Център за междуетнически диалог и толерантност. Ама целта на програмата е наемането на работа в местни училища и детски градини на представители от ромската общност, като по този начин се създават ролеви модели за децата и учениците. Да стана учител винаги е била моя мечта, защото обичам децата. Обичам да им помагам, да ги мотивирам да учат, да получат по-качествено образование, за да бъдат по-успешни в живота. От 2005 до 2013 година работих като помощник учител по проект за десегрегация към Фондация за регионално развитие Рома, като целта на проекта беше да се изведат деца от квартал Столипиново и да се запишат в елитни български училища в града. Аз отговарях за училище Паисий Хилендарски, което според мен е едно от най-добрите училища в града. Аз си избирах децата от квартала, записвах ги в училището. Моя беше задачата да следя за успеха им, абсолютно да отговарям за живота им, за здравето. След толкова усилия положени по този проект, се радвам, че преди аз да съм завършил своето висше образование, има ученици наши, които се дипломираха, има такива, които са студенти, които учат техническия университет, в медицинския и в други университети, както извън България продължават образованието си. И се радвам, че имам този принос. Това ми дава удовлетворение, че усилията, които сме полагали години наред, имат своите плодове. Също така и помагахме на родителите те да продължат своето образование. Работил съм и по много проекти на Фондация за регионално развитие, като превенция и контрол на HIV-СПИН, превенция на ранните бракове. Завърших средното си образование през 2003 година. През 2011 се записах да уча в Висше училище по икономика и сигурност, като специалността, която бях избрал, беше бизнес администрация, стопанско управление, но третия семестър се наложи да прекъсна. Поради многото ангажименти, проекти, просто не оставаше време за учене. И 10 години по-късно взех твърдо решение, че независимо всичко, независимо колко съм ангажиран, трябва да завърша своето образование. Първият ми опит по проекти бяха в Радио Пловдив и Пловдивска обществена телевизия. Това ми беше една от първите мечти да стана журналист, което след 20 години вече усещам, че не е така. Някакси дори ми е притеснено да застана както в момента и да говоря пред камерата. Въпреки че съм на 40 години, никога не е късно човек да се образова, да продължи образованието си. Имаше много колеги мои, които ми казваха: стига бе, Кочо, стига, къде сега ще ходиш, на колко години си станал, сега ли ти остана да учиш, сега ли ще се реализираш. Вярвам, че ще стигна до целта, която съм си поставил. Основните ценности, които смятам, че притежавам, са точност, отговорност, изпълнителност, добронамереност, търпение, скромност, справедливост, дисциплина, също така и приятелство и любов. За да се интегрират ромските деца, трябва да учат заедно с българските им връстници.
Чувствам това като една моя лична мисия. Искам да стана учител, за да бъда пример как едно момче от квартал Столипиново е станало учител. Защо да не могат и те? Здравейте, казвам се Сашо Черков. На 24 години съм, студент съм по дентална медицина, уча в Медицински университет в Пловдив и живея в Пловдив, в Столипиново, по-скоро в Изгрев, където е близо до Столипиново. Завърших професионална гимназия по транспорт Гоце Делчев. След това кандидатствах, за първия път не ме приеха и балът ми не ми достигна. Затова се записах в Паис Хилендарски на Пловдивския университет, биологическия факултет. Там учих една година медицинска биология. След това пак кандидатствах и ме приеха по специалността дентална медицина. Целта ми е да стане лицев-челюстен хирург. Затова следвам тази специалност. След това трябва да уча медицина още плюс 6 години. Основната ми цел е да информирам и да покажа на младите хора, че когато има желание, има успех. Няма безнадежни ситуации, има безнадежни хора. Аз никога не съм си губил надеждата. Така че основната ми цел е да покажа на хората и да помагам на общността тук. Като бях 15 годишен, бях още в гимназията, ме диагностицираха с автоимунно заболяване, точно зад детското отделение. И тогава разбрах, след като вече ме диагностицираха и ме излекуваха, тогава разбрах, че аз искам да съм като лекуващият лекар, доктор Янков се казва, още е в детското отделение, който за мен тогава в тази възраст беше като истински супергерой, честно казано, защото и физически, и психически, и духом той ме подобри. И сега правя всичко възможно, за да вървя по пътя, по такъв път и аз да съм супергерой в живота на някой човек, който ще му помага или който в замяна не очаква нищо. И тези хора, може би, който ще им помагам, и те да са някои супергерой в другите нечии животи. Искам да съм лицев-челюстен хирург. Това беше мечта, сега вече е цел. Да съм упорит и да знам, че съм прав в своя път. Казвам се Донка Кьосева, актриса, сценарист, режисьор и поет от ромски произход. Завършила съм актьорство за драматичен театър в Пловдивския университет Паисий Хилендарски, специалност актьорство за драматичен театър при професор доктор Александър Илиев. От ранна детска възраст се занимавам с изкуства, но любовта ми към актьорското майсторство се запали, когато бях в 6-ти клас. Стартирах с писането на комедийни скетчове и тяхната представа пред публика в град Свиленград, който всъщност е моят роден град. След което последваха редица участия, доста спечелени конкурси. Най-запомнящият се конкурс, който съм печелила в родния си град, беше "Търси се талантът на Свиленград", който се проведе през 2015 година. И от общо 31 участника, аз и моят сценичен партньор спечелихме първо място, което ни гарантира покриване на всички разходи от община Свиленград с цел нашата изява на телевизионния формат на "България търси талант". Като първа част от кастинга на "България търси талант" беше в град Пловдив, който беше така наречен предварителен кастинг. Състоя се през месец януари. Малко по-късно, през месец март, бяхме вече пред голямото жури. Изиграхме един комедиен скетч, който ни изстреля право на полуфинал. За съжаление, след полуфинала не успяхме да продължим. След участието ни в "България търси талант" беше един много добър стимул и една много добра мотивация за мен личностно да продължа образованието си в висше учебно заведение. Кандидатствах в град Благоевград и в град Пловдив. Бях приета и в двата университета.
Но реших да избера град Пловдив, защото все пак професорът, при който съм завършила, има 3 рекорда на Гинес и е най-добрият мим в света. Академичната оценка, с която бях приета в специалността актьорство за драматичен театър, беше една от най-високите, от общо 15 човека. Естествено, минахме през различни методи на обучение, но най-вече беше чрез преживяване. Тук и сега в момента на сцената. Участвали сме в доста фестивали на местно и на международно ниво. Още когато бях в 3-ти курс през следването си, получих предложение за работа в фондация Жар театър, който всъщност е единственият професионален театър за огнена драма. Последваха 2 прекрасни години в Жар театър и дойде време на COVID. Завърших по време на пандемия, което беше изключително трудно, онлайн, актьорско майсторство, месене на мебели, заснемане на видеа. През студентските си години имахме многобройни спектакли, които бяха различни сами по себе си, като се докоснахме до азиатски театър, античен и стигнахме до Шекспир, съвремие, спектаклите, в които съм играла главни роли, Живата богиня Кумари, Неван, сърцето на света, Медея, Тесмофори от Аристофан, след това през Макбет и стигаме до една моя много любима пиеса, казва се Евангелие на блудния син и е дело на професор Александър Илиев. Аз играх мъж гей, което беше доста голямо предизвикателство за мен и публиката беше просто очарована как жена успя да изиграе толкова добре тази нелека роля. Развих една своя страст, а именно писането на поезия, която е на ромски език. И сама си правя литературните преводи на български. Скоро се надявам да издам и книга. Към момента съм режисьор към Народно читалище Димитър Пешев в град Пловдив. Имам една невероятна група, с която работя. Режисьор съм на спектакълът Ромска сватба и доколкото съм запозната в България на такова ниво, не е правен спектакъл на подобна тематика, като Ромска сватба беше изиграна в Държавен куклен театър град Пловдив, Нов театър НДК и сцена Дерида в град София. Сега през месец април се изигра Докторантура на един мъртвец. Отново сценарист и режисьор бях аз, но този път бях и участник. Доста често са ми задавали въпроса как се чувстваш ти като една от малкото ромски актриси в България. И това, честно казано, ме поставя в една много нелепа ситуация, на която понякога ми е много трудно да отговоря. Как се чувствам ли? Ами както се чувства всяка българска актриса, изкуството в България особено не е високо оценено. Така че чувствам се малко тъпо, когато поставят професията ми, свързана с етническата ми принадлежност. Да, така е. Аз съм от ромски произход. Мога да бъда и ролеви модел, разбира се, с цел да мотивирам и други млади роми да следват своите мечти. Но супер дразнещо е, когато ти поставят етикет, защото в моята професия не е важно да гледат на моят цвят, на моят майчин език, а трябва да гледат моят талант, когато се кача на сцената, какво мога да правя аз. Ромската актриса. Ромската актриса само пред ромска публика ли играе? Аз съм Донка Кьосева. Актриса от ромски произход.